На Същото. Аспарух. Да. Да. Как се казваш? На Ахинора. Ахинора. Известна си ми Пагане. Пагането. Ето ви сега първото условие до боговете. Ние сме на върха. Второто видимост, вижте ги селата долу. Да. Третото е чуваемо. Нашата в момента е в транс, никой не е близо. Тая скала пречи. Транс. Като се напуши, излиза откъде на тая площад. They used to smoke. И почва да They пее. used to smoke weed, Ай, бутилката. and they used to. Запазете 30 секунди тишина. No, I'm Айде, чукайте 30 сега. секунди. Okay. 30 seconds. Be quiet. Третото условие беше да разберат, че сме на върха. Айде? Че един дъжд ще разберат на висока поляна. И в Кърджали разбрах. Ето ви камбаната. Мале, майко. Ръче до отборна крепост мълчу, след малко ще чуете. Същото е бе, разликата е в името. Той е Бога Слънце. He just called. Идеш напред сега, ти направи една крачка. А там стоп. Ти виждаш ли ги всичките села? Абсолютно всичко. Да. Те редове там са, бяха едно време лозя. Сега вече няма такива лозя, защото се върнахме земята. И когато запее, всички се обръщат към нея, но когато има ритуал, там долу стоят. She's a witch. Петък и неделя. В петък сега ходят те, които почитат коя е луна. А в неделята християни. Да. Ма той целият скат е благосклонен. Тук е Само тук има така. Мите, само тук има такава акустика. Смятате как познават природата, за да Hey, направят нещо такова. Take a Там video. някъде си горе в скала. Тук кои It's са? a video. направиха малко It's a това. video right now. Hello! Hey, it's a video right now, silly. Я пак. Ей! Аз не съм на нейното място. Не си. Виж. Оп! Само няма да викаш Гурио. Няма. Или Пархутка. Коля! So everybody can hear. Кой иска капини? This is amazing. Те са много твърди. Не, те не са зрели. Те трябва да са А вижте черни. какво прави природата. Та отпреде на площадката къде Да. е родопска роза. Роза, нали? Да. Природата е засяла, никой не е засял там. Сериозно? Да. Ето розата. Babe, this is a Понеже има влага, babe. This is a rose. някаква семка е дошла. This is This is a rose right there. What Dad is just grabbing right there. Yeah. Nobody put it there. It just came out by itself. Move it. Че татко се е набрал. Move it. Съм включил на първо балканска. Хванахме те всички. Thank you. О май гад, кой е тук? Wow. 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 This is great. Георге! Тя е някаква луда. Oh, this way. Окей.